Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играме GTA 5 онлайн и започваме с едно състезание. Както виждате, пише Osiris и T20 Recommended. Аз ще взема T20-то. Пък да видим дали съм прав. Освен това, съм изключил къстамите, за да... Опа! За да бъде максимално честно. И така да видим. 5-6 човека се събрахме. Така че... А, освен това, както виждате, то е с изключени къстами. А, ужас, с изключен контакт, какво говоря, нещо... Се побърках аз. И така, let's go! Като гледам, повечето са взели T20, даже ако не и всичките. Накрая ще видиме. Ако изобщо видя накрая. Фак! Аз мислех, че трябва... Майко, колко съм зле. Не. Сериозно, нещо... Нещо... Какво става, бе? Хора... Тотален провал съм. Не мислите ли? Най-накрая. Какво ми стана? Значи в началото... Сега това... някой се самоуби. Не. Плющах ли пъх, хора? Вие не знаете, но го почнах 1000 пъти. От началото не можех да си кажа интрото 200 000 пъти. Смятайте. Фак. Нямам идея какво ми става. Настинал съм ужасно. Чекпоинта къде? What the fuck, bitch? Are you kidding me? Сериозно, гледай са. Са нагоре, ала бала, портокала, става ми лошо. Не, това е лесно. Трето място. Ама чекпоинт е много далеч, аз взех ли чекпоинта изобщо, бе? Мале са, ако се окаже, че не съм взел някакъв чекпоинт, ще съм убия. Пето място. Мале, аз не съм взел чекпоинта. Мале, сериозно? Или съм го взел? Остава! Не ли тук някъде? Мале, не съм го взел! Аз ще игра така! Ще бъда DNF! Ще игра така! Да се надяваме, че няма да фелна никъде! Няма чекпоинта отгоре! Изпуснал съм го, не знам къде! Ще играя така! За кефа просто! Иначе то спред мен е... То спред мен е първия! Спиди! Брат, аз съм пред Спиди! И съм на последно място! О май гад, хора! Аз съм пред първия и съм на последно място, защото си спуснах тъпия чекпоинт! Е, това е наистина, ама много тъпо! Не мислите ли? Е, това реално е финиша, май! Да! Ето, той финишира! Ааа, ебат съм превалян, ужас! И така, хора, започваме с второ състезание HTW2 Go-Kart GTA, GTA мод. Така, какво да вземеме? Често казано, и аз не знам какво да взема. Няма да бъде ATV-то със сигурност. Не знам дали мотора също не става. Близ без C4. Сори, мотори, брат. Взия мотора. И без стреляне. Еми, съжалявам, но не сте познали. GTA си е! Аз не мога да направя нищо по въпроса. Оле майко, само аз съм с мотор, така ли? Еми, добре. Само аз ще бъда с мотор.
поне ще бъда по-маневричен. На, на, на. А не, и монстър е с мотор. Дай, брат. Поне мислим еднакво. Ама на тия състезания от моторите не се пада, така че е яко. Ох! Не мога да те оцеля. Хазарте! Не! Фак! Ай, брат, кое да гледам, бе? Охо, тука е изи, тука е изи. Лаза! Бай бай, бич! Остана мистър монстър, който е на първо място. Ех, браво, че ме убиха там, иначе... А, горе бе, полиция! Не! Мотор! Иба си. Иба си просто! Защо first place, бе? Монстър е паднал. Ох, чакайте, че не си удържах мотора. Монстър съм уби. А, фак! Бързо, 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 брат! Ох-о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 х. Не! Е, стигане, брат! Баси гадното! Са, че съм те убил, бил, ама, баси! Сега, защо трябва бъдем гадняри? Да, и сега ще съм убия, сигурно. У, добре. А. Не, бе! Защо? Стига де, стига де, стига де! Какви са тия раути? Ох. Изчезвай ми от пътя. Да, и аз изчезнах заедно с него. Поне взех ли чекпоинта? Взех трънки. Не! Брат, изчезвай. Пето място. Няма да мина много напред. Също това е две обиколки, така че има някакъв шанс. Приземяването му хванах цаката. За сега 2 минути от той. Уу, кой е това? А, монстърчо! Hello, my friend, hello. Време за отмъщение. What? Кво? В какво се спънах? Арио, сериъс? Затънах. Просто в нищото. Добре, нямаш грижи. Тук проблемът е, че много отскача. Трето място. Ще откараме ли до татка? Оу, бич! Не те ли гръмнах, бе, брат? Не виждам, не виждам! Включи съм с мотор. Бум! А той пак ми изчака или какво? Защо спря, бе? Аз пак си ми ти май снявам ли? Не. Shadow Hex entered first place. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Защо спряхте, бе? Ооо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 
пребия, ще се пребия, ще се пребия. Кой е това? Кой е това? Спиди! Бат! Бай-бай! Зривих ли те? Не знам. Но не знам и на къде да ходя. Майко, майко! О, да! О, да! Поднесох. Тук трябва много, много бавно да се мине това. Идея. Бай-бай! Мале носа ми! Тече! А, тече! Поне съм добър с стики бомб, иначе... Щях да съм до сега на предпоследно място силно. Аз с толкова позиции си спечелих само от убийства, просто. Чак ми става гадно за хората, които съм убил, защото аз наистина много хора убих. Не че мен не ме убиваха, де. Хазарт е. Но аз съм един от основните убийци. Сериен убиец, не знам колко човек съм убил. Ох, как търкам куми.
не те любих. Малко те бях убил. Чарли си скифе много. Така, време е да засилиме малко. Иначе това май се размина на косъм. Много идея. Yeah, bitch! Е, това е! Е, това ми е работата! Много съм гаден, но поне ме бия в това. Поне ме бия в това да бъда гаден. Ааа, фак! Фак, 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 фак! Ставай, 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 ставай! Бързо, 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 бързо! Не, бе! Баси! Не, това е бати на честната работа! Сега знам, че... Правя мръсно, ама... Не мога кажете, че и на мен не ми правят мръсно. Добре. Не, не. Бич. Фак! Кас. Добре, кой е на първо място? Спиди! Не! Не! Обърках копчето! Монстъре! Факай се! Не, тук нямаше никакъв шанс. Брат, как ще объркам копчето, бе? Как ще цъкне, бе? Оф. Добре, поне ни е забавно. По-добре така, отколкото някаква скука. Не се блъскай, пази се, аз предпочитам удоса, отколкото някаква скука, леле, мале. Уху! А, преди време имаше една такава мотокрос игра на телевизионните игрички. Добре. Като гледам първия се срещна с монстъра. Брат, заври го, давай я така, нещо стана там. Стана кълба лъка. А! Изчезвай! Смятате колко хора съм убил? Съжалявам. Това ако всички тръгват да си отмъщават. Най-тъпото състезание на света, брат, за тебе. Меме кефи. Але, е това е сега много гадно, много гадно, много гадно, не виждам, не знам къде карам. Е, затова единствено не ме кефят тия, защото камерата е бъгната. Не са направили като хората. Еми, втора позиция като гледам. Е, не! Добре, принципно, това защото е GTA мод, ако не беше GTA мод, нямаше да става така. Сега някой ще ми прегази, нали? Еми, поне втората позиция би трябвало да ми е... Кърпа вързана, пък сега ще видим, да. Втора позиция, защото монстъра сега ще завърши. Нямам шанс. Много ме убиват. То аз като ги дразня, като ги убивам и всеки гледа да ме фокусира. Нормално е, аз ще така да правя, ама... Какво да се прави? Ей, втора. Доволен съм. Тук вече има 1 милион иначе. Не знаех. Еми хора! Това ще бъде Finish and Bitches! И така, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го харесате, оставете при коментар. И да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че линкове към всички мои социални мрежи има в описанието. И бай-бай!